Защото нашия вкус, така да се каже, най-общо казва нашия музикален слух. Но това понятие музикален слух включва критериите, включва опита и така нататък, се изгражда и променя. За щастие. Да. Защото ако не беше така, в моя личен живот, аз щях до ден днешен да си слушам естрадни песнички, каквито като дете и ранен юноша слушах, т.е. казвам днешен си поп-музика, и това ще ми е достатъчно. Да. Не бих имал нужда от Брамс, не бих имал нужда от Вагнер, Бокнер, а. Да. Малер да не говори. За 20 век абсурд. Всъщност, според някои изследователи, тук ключовото понятие се нарича интонация. Тук трябва да говорим метафорично, за съжаление, в областта на музиката най-често се говори метафорично. Със едни такива представи, взаимствани от други сфери житейски, защото в музиката, както имаше една популярна книга на времето, където думите не стигат. Там трудно може да има думи. Та, понятието интонация или интонационна среда, това в което сме израсли и сме възпитани, това метафорично можем да речем музикалния език, в който сме израсли. Точно така. Значи, за нас, балканците, балканската музика е понятна. Не може да си представите какъв културен шок изпитват германци и англичани, когато попаднат тук. Балканската традиционна музика. Именно, да. По същия начин ние изпитваме в културен шок, когато попаднем сред арабска музика или сред индийска, защото за нас... Само в скоби, да, един пример да вметна, който никога няма да го забравя. Бях 18 годишен, отидох в Чехия и по чешкото радио пуснаха българска народна музика. Съвсем нормална българска народна музика. В този момент в помещението влиза едно момче, даже по-малко от мен, чех, музикант, който се спря на вратата, стъписан и каза: какво е това? Ма така му беше реакцията, все едно той слуша някаква варварска музика. Да. Просто те няма никакъв музикален... Никакво музикално общуване, никакъв музикален опит с този тип музика. Естествено, както и ако... за мен това беше съвсем нормална музика. Естествено. И на нас не говори нещо. Да. Така както ако чуем японска музика, няма нищо да... Пак да. Пример, пак прекъсвам, пак в Чехия, когато слушах по радиото чешкото японска музика, дай си я записах. При първо-второ слушане аз нищо не разбрах. При поредното слушане аз започнах да откривам един своеобразен чар в тази музика. Чар, който при първите слушания изобщо не бях уловил. Да. Така, в всичките тези различни традиционни фолклори има много интересни явления. Включително, примерно, в арабската музика си спомням, има така наречените маками, няма да се впускаме в терминология музикантска, но си спомнят тя характерното за макамите, за разлика от европейските ладове. Ние работим обикновено с 7 степенни ладове. В макамите има и работим на системата най-малкото разстояние е половин тон. Между съседни тонове. Да, докато при тях има 3/4 тон. Нещо, което в сериозната музика влиза едва в 20 век. И си спомням тези техни ладове, маками, молихме нашата професорка по фолклор да ни изпее един макам, за да видим как звучи това. И тя каза: колеги, съжалявам, цял живот са учили да пеят чисто. Аз не мога да го изпея това фалшиво нещо за европейските уши. Но и в тази музика има чар. Има чар в индийската музика. Естествено, че има чар. Има своеобразен чар, но ние го усещаме едва когато се потопим достатъчно дълго време в тази музика, а за да се потопим, трябва някакъв импулс. Трябва да решим да го направим или нещо да ни застави да го направим. Да се върнем на най-елементарното ниво, откъде идва хедонизма. Удоволствието от слушането идва от това да чуеш познати интонации, които ти говорят. Този интонациите са като думите в езика и те ти говорят нещо, защото определени интонации в една музика значат едно нещо, в друга музика понякога значат друго. Но когато си роден в една традиция, тя звучава като звуков фон около тебе, тя на теб ти говори. Тоест, ти се раждаш в една културна среда, точно така, в която ти усвояваш език.
Да. Вербален език, вербално явление. Ти усвояваш матерни език. Заедно с това ти чуваш музика. Не си даваш сметка за това, като дете, но ти чуваш. Тези неща ти влизат в точно, тебе. Точно. И фактически този музикален език става твоя музикален език, успоредно с словесния език. Точно така. И след това изпитваш удоволствие тогава, когато слушаш музика, направена в този език. Всичко, което е на различен език, за нас е шок. Като да учим чужд език. Точно така. И за да можем да разберем, примерно, немска поезия, ние ще трябва да сме научили немски език. Или да разберем японска поезия, ще трябва да сме научили японски език. И поради тази причина, когато чуем нещо, което не е познато за нас като език, ние по никакъв начин не можем да усетим удовлетворение. Първата ни реакция да го отхвърлим. И да кажем, глупаво е. Да. И сега тук ще кажа нещо скандално за тебе. Аз популярна... Не, нищо не може да ме скандализира. Популярна музика не слушам. Да. Защото не ми харесва. Защо не ми харесва? Отделен въпрос. Не защото не знам език. Знам го най-често, но ми е твърде елементарно. Но не те храни. Не ме храни, да. Твърде елементарно. Но понякога са ми пускали някакви съвременни неща, които са написани с малко по-различен език. Вече и в популярната музика има атоналност и се ползват други средства. И моята първа реакция е, казвам, не, това не става. Но обстоятелствата, примерно, са ме принудили да го чуя 10 пъти. И изведнъж аз и в такива поп-парчета понякога мога да намеря удоволствие от слушане. Не интелектуално удовлетворение. Да. Намира си известен смисъл. Именно, да. Добре, слушал ли си редица химни, химни на редица народи, национални химни? Да, да. Унгарски, полски, прочи. Слушал ли си? Да. Някои от тях звучат много плоско. Да. Така, обаче хората си ги пеят постоянно и за тях те придобиват смисъл. Естествено. И те за тях те вече придобиват едно специфично очарование, освен че разбуждате националните струнки в тях. И плачат, и всички да. Сме гледали футболни мачове. Но ние, които при първо слушане тези химни, кажем, а, да. Като музика нищо особено. Точно така. И тук бързам да кажа едно следствие на това. Апел към родители. И бих казал апел към училищата. Много е важен звуковия фон. Ако едно дете израсне в чалга, то ще слуша цял живот чалга. Ако израсне, ако вкъщи звучат радиостанции с метал, техно и така нататък, то ще обича това. Аз не мога да си представя, ама въобще не мога да си представя как може да има някой, който да му харесва техно. Но това е само в скоби. Звуковият фон, в който детето расте, звуковата среда го форматира след това за цял живот. Не че след като човек направи 18, не идва етапа на самовъзпитание и той може да поеме в друг път, но за да поеме в друг път, трябва да се срещне с някой като нас, за да му кажат, абе това, което ти си мислиш, че не става за слушане, виж, това не звучи много скромно, но е реалистично. Така е, да. Просто трябва да се сблъска с някаква друга музика, за да започне да бъде. Да, трябва да има защо. Да. Представям си какво изживяват японци, китайци, разбира се, от някакво десетилетие, откакто започнаха да се интересуват от голямата западна музика. Сега в скоби обаче искам да кажа, че не мога да знам при първия досег на японци, китайци и южнокорейци с западната музика какво е било. Може би това е било част от цялостния интерес към Европа, към Запада, най-вероятно. Но в момента интереса при японците, корейците, южнокорейците, китайците към западната класическа музика е огромен и на младеща включително. Аз няма да забравя как Херберт Блонстед разказваше при едно свое турне в Япония, как тълпи младежи са го гонили, нали, да договорят с него да осъществят контакт. Айде, може би тълпи е силно казано, но младежи. Нещо, което в Европа по-редко се случва. Да, за съжаление, тук трябва да констатираме нещо тъжно. Концертните зали и в България, но забелязвам и в Европа, където съм бил. Публиката е все по-застаряваща. Да, но въпреки всичко, в
Централна и Западна Европа, частта, дела на, на младежите в публиката е много, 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 много по-висок от този в България. Да. И това, което изрично трябва да подчертаем, е, че тези хора посещават подобни концерти, защото тази музика вече ги вълнува. Първоначално и те вероятно са смятали, че това не става за слушане. И сега искам да кажа нещо много важно. Такъв облог съм предлагал на много хора и при някои съм го печелил. Единствените, при които не съм печелил, тези, които не са се хващали на бас. А той се състои в следното. Мога да ви накарам да заобичате едно произведение, много лесно, и ако не го заобичате, аз ще си скъсам дипломата. Защото в обаче преди това си направиш материално заверено копие. Защото всъщност моята дипломна работа в областта на музикознанието беше точно по този въпрос. И формулата е много простичка. Първо се ориентирам човек какви музикални вкусове в тази музика има все пак. Ако някой каже, че да, харесва Вивалди, годишните времена, например, или стига до Моцарт, дай Боже и до Бетовен, защото вече ако е стигнал до Бетовен, нататък е малко по-лесно. Тогава аз, примерно, предлагам Моцарт 40-та симфония. И казвам, че ако в разстояние на 10 дни те чуят поведнъж, но не съзнателно да стоят да слушат, а просто тя звучи около тях. Докато те вършат нещо друго. Докато те вършат в колата са, примерно, или вършат домакинска работа, вместо да звучи радиото, звучи тази симфония, която трябва 25 минути или беше нещо подобно. Е, плачко е. Айде да не е 10, за да сме сигурни, че спечелим облога. 15 пъти, да, ако чуят. След това ще чуят минимум още 15 пъти, но прибирайки се вкъщи, ще бързат да я пуснат, защото тя ще ги подлуди от удоволствие. И когато човек преживее това веднъж, разбира, че трябва да преодолее този пряг, да влезне в езика на Моцарт, например, и тогава тази музика да го разтърси вътрешно изключително силно, защото тази симфония е много разтърсваща, като преживяване, като емоционално състояние. Тя е писана в края на живота му, краткия му живот, и изключително силно въздействаща на всеки човек. И е достатъчно човек да я чуе продължение на 15 дни поведнъж, ако иска за по-малко дни и по два пъти. Нали? Но след 15-то човек... Но искаш да кажеш нецеленасочен. Нецеленасочен. Просто не да е звучи. Просто тя да бъде част от фона. Да. И след 15-то човек... Тя ще му влезе под кожата. Тя ще разбие вратата на нашата, да, душа и ще на нашите предразсъдъци. Имах така преди много десетилетия с един приятел, бях му дал Бетовен симфонии да слушам и тогава нямаше твърде много възможности. Той каза, ще ти разбираш, че аз бързам да се прибира в къща. Точно за този пример си мислих преди малко. Да, за да си пусна тези симфонии. Да си пусна симфонията. Да. Да. А той не беше музикант. А той не беше музикант. Беше момче. Разбира се, да. Не е някакъв висш интелектуалец, просто нормално момче. Няма нужда човек да е висш интелектуалец. Не, не, не. Не говорим за да стигнем до етичните и всякакви концептуални висоти на великата музика. Слушането тя въздейства на подсъзнателно ниво изключително. Слушането на класическата музика е хранене, духовно хранене, емоционално хранене. Това не е, разбира се, това може при някои хора да бъде и виш интелектуален акт. Едното не изключва другото. Разбира се. Но това е вторично. Да. Основното е друго. И в този смисъл изживяването е много по-силно, отколкото ако остане човек на ниво популярна музика. Защо? Популярните песни трябват 3-4 минути. За 3-4 минути грандиозен проблем не може да се постави като тезис, да се проследи сблъсъка с действителността и да се стигне до извод. За 3-4 минути можеш да направиш само пуканка. Така, или сладолет. Да. Популярната музика е една песен. Песен, защото днес като се говори за музика, си има преди песен. Да. Добре, нищо лошо срещу песента като жанр. Но музика да не е само песен. Да, а популярната музика, това е именно 3-4 минути, еднопланова музика, еднотипна музика. Да. Както е започнала, така върви нататък и така и свършва. Ритъм е един и същи, да, звучността е една и съща.
Нищо, нищо съществено не може да се случи да, за това. В рамките на тези 3-4 минути, да. То може фактически, но може при Антон Вебер, например. не в този тип музика. Не знам дали съм ти разказвал, че миналата година имах едно странно и много приятно изживяване. Лятото се запознавам на вечеря с българи, които живеят в чужбина. И господина бил известен сред комшиите си, че понякога се прибира в къщи, от колата му звучи опера. Но всъщност това, което той най-много обича, е да слуша метал музика. Iron Maiden и така нататък. И понеже стана дума нещо за музика, и аз се усмихнах и казах, той ме попита, слушам ли? Аз казах, не, аз слушам. Предпочитам пред Iron Maiden, предпочитам Малер. Не за друго, защото се най-съща буква започваха. И той каза, ах, кой е ТОС? Нали? Казах с няколко думи, колко вълнуваща е неговата музика. Просто изброих симфониите. На шега разменихме няколко думи, след което аз съм забравил тази случка. И по Коледа се срещаме отново заедно на вечеря, те в Англия живеят, но дошли за Коледа. И една от първите реплики, когато започнахме да вечеряме, на господина беше: ти знаеш ли, че аз много обикнах да слушам Малер? И много слушам Малер. Единствено за моя изненада кажа, че не му харесва трета симфония. И коя май каза девета. Но всички други симфонии беше опознавал, каза, че първа много му харесва, втора и така нататък. Обаче казва, има нещо много лошо. Я казвам, кое е лошо? Милика, след Малер не мога да слушам Айрон Мейдън. И казвам, това вече мога да го разбера. Да, разбира се, за начало Малер е... може по-постепенно да се стигне до него. Но също в сферата на историите, преди години спорех с една австрийка, виенчанка, и казах, ако мога лесно да те накарам да обикнеш Малер, и ти гарантирам, извинявам се за пиперливия език, и ти гарантирам, че ще изпиташ удоволствие по-голямо от женски оргазъм. Тя разбира се каза, че това не е възможно, но не се съгласи на облога. Не се съгласи на експеримента. Точно. Сега, Малер, като кажеш, Малер е малко хлъзгава почва. Има много сериозни музиканти, които не обичат точно Малер. Затова той е еклектичен. Например, Трифон Силановски не обичаше Малер. Никак. Аз му бях пуснал последната част от третата симфония. Той е прият до толкова, доколкото приличаше на Брукнер, но не я прие с отворено сърце. Знам за друг случай, аз не съм присъствал на този случай, но той е бил говорил пред група млади музиканти, където казал, че Малер е хулиган. Нали? Разбирам, че човек може да има възражение срещу този тип музика и всъщност не случайно десетилетия не наред... Не, десетилетия... Не би му попречило да изпита удоволствие от слушането на Малер. Не, би му попречило при всеки случай. Защото всъщност изработните естетически, определен тип естетически критерии отхвърля този тип музика, каквато е на Малер, еклектичната страна на Малер. Всъщност ти трябва да възприемеш Малер по друг начин. Не да го гледаш от... да го представяш от гледна точка на немската класико-романтична традиция, а да го възприемаш от една по-широка гледна точка, където плурализма естествено битува в света. И който плурализъм носи философската идея в себе си за всеобемащо, за космичното. Така че всъщност ние харесваме Малер, точно защото сме преодоляли ограниченията на един тип естетика, в която ние също бяхме възпитани. Да. Това е поредният пример за това как можеш ти да бъдеш възпитан, да бъдеш свикнал с един тип вкус и благодарение на слушането, натрупвайки впечатление, ти да ревизираш вкуса си и да обичаш Малер. По-късно да обичаш Стравински и Шостакович, да. И така. Да.